Давам думата на последния ми говорител, последния поред в панела, но в никакъв случай не е последна. Една неустоима оптимистка, познаваме от няколко години. Всъщност от 4 години, откакто правим тези конференции, се познаваме и е изключително ценна, изключителен специалист, така че давам думата на Бистра, тя ще се представи. Неустоим оптимист за мен, аз така съм я нарекла. Детства малко по принципа е сам войната война. Може би съм тук на едно минало време, когато сме гледали на такива филми, идеали и норми. Искам да благодаря първо на организаторите, на индустриален костър Средногорие, на господин Минков, за тази възможност отново да бъда с вас, колеги и съмишленици. Това винаги за мен е много стимулиращо и ползотворно. Общата рамка бе вече очертана. И в нея сега по-конкретно към някои неща. Ще си кажа няколко думи повече, ще гледам да не разставям за синдрома на професионалното изтощение и изтепеляване, и прегаряне, но бърнаут се наложи вече в целия свят и с думата бърнаут всеки знае за какво става въпрос. Както и сродни, свързани с него явления на работното място. Между другото, отбелязвам, че 10 октомври, това беше само преди 2 дена, това е Световният ден на психичното здраве по инициатива на СЗО, се чества вече повече от 50 години. Тази година акцента беше върху психичното здраве на работното място, така че ние сме си съвсем на място. Нека накратко се спре малко по-точно на дефиницията, що е бърнаут. Буквално от английски е изгаряне. Бърнаут е едно индивидуално преживяване. Специфично в контекста на извършваната работа, не изобщо. Винаги по отношение на конкретни изисквания, работна среда, условия и така нататък. Това е едно състояние, функция на физическите и психологични ефекти на стреса, отговор на хроничен, непреодолян емоционален стрес на работното място. Връзката му със стреса, но и разликата не е едно и също. Работещият вече не е способен да се ангажира нормално с работата си. Първоначално бърнаут възниква в професии, накратко едни от най-разпространените дефиниции на стреса, но вече ги чухте, получихте, затова няма да се спрямо на тях. Първоначално бърнаут се наблюдава при професии и е най-разпространено до днес при професии, за които е характерно контакта с другите хора и не просто контакт, а при които едната професия е даваща, оказваща помощ, а другата е получаваща или зависима страна. Класика, кои са? Здравеопазването, учителите, образованието. И затвора надзирателите, ако вземем затворници и така нататък. Но това е класика. Днес понятието се разшири с развитие на теорията, на опита, който се натрупа и така нататък, се отнася вече и за други професии. Стадий бърнаута не е нещо, което тук има, тук няма. Има стадий, възниква постепенно, известно време, казахме, натрупване на хроничен непреодолян стрес. Правени много опита последователно за справяне, но все неуспешни. Така, тази картинка е едно буквално е и изгарянето, но има и нещо друго. Сега, не може да изгори някой, който никога не е горял в работата си. Не е бил въодушевен, мотивиран, ентусиазиран. Така, в този процес постепенно, първоначално е мотивацията, ентусиазма от професията, да направя нещо. Аз ще постигна успех. При мен всички пациенти ще бъдат излекувани, всичките ми ученици ще печелят златни медали на олимпиади. И в работата е заобщо върхови постижения. С времето обаче, човек, професионалист, установява, че не става точно така. Тоест, той не е реално подготвен за сблъсъка с реалността. Някои неща при подготовката са му обедени, така че с идеализъм. Затова говорим за професионалната мистика и идеализиране. С времето, когато този ентусиазъм среща редица непреодолими пречки, настъпва едно състояние на стагнация.
Тоест, една преоценка на ценностите, усилено отричане на появилите се проблеми, че аз не мога, виждаш ли, не се става. По-късно се настъпва и състоянието на фрустрация, вече са видими промени в поведението. Докато преди е идвал първи и седял до нощите, не гледа работно време, не гледа, че заплащане няма нищо допълнително, сега постепенно се преосмисля именно психологичен договор. Какво получавам аз за моята работа и какво давам на среща? Ето за тази фаза говорим. И полека-лека настъпва едно състояние на депресия, на апатия, до пълно изтощение. Последната фаза на пълното изтощение вече е необратима без помощта, външна помощ на професионалисти, на консултанти, специалисти, без специализирана и тяска поступваща психотерапия. Докато първите фази, някъде не сам до проблемите, са обратими, ако човек получи своевременна помощ. Каква помощ? Или нещо се промени в средата му, или възможности, ресурси да се справя със своята работа. Се увеличат или се появят, или нещо се промени. Но последната фаза вече не. За какво е опасна тя и защо първоначално възниква интереса към бърнаут синдрома? Защото пълната депресия, апатия, което означава с времето хората стигат и до състоянието ми. Аз явно не ставам за тази професия. Исках отначало, мислех, ще бъда върха, но явно не ставам, не ставам. Което преминава по-късно ми, аз не ставам не само за тая работа, ми не ставам за нищо. И като не ставам за нищо, тогава за какво да живея. Като е много повишен рискът от самоубийство. Затова предизвиква първоначално бърнаут синдрома, предизвиква интереса на както на здравните специалисти, на психолози, така и специалистите по управление на човешките ресурси. Кои са основните? Значи има много методики за измерване на бърнаут синдрома, на тях няма да се спирам сега, само на основните му измерения, нещо, което е добило популярност в света. Това не е еднородно образование, има три аспекта. Те са свързани с различните дадености, условия на средата. Емоционално изтощение, което означава пренатоварване и изчерпване от собствената работа, това, което върши. Дехуманизация или цинизъм. Деперсонализация, т.е. студено отношение по отношение на тези, за които аз по презумпция отговарям, което ми е работата на лекаря и сестрите към болния, към пациента, какво ме интересува, че той му оздравява, негов проблем. Аз си правя по предписание, това е изследване, това е лекарство съм му дал пък, ако ще да оздравява. Горе-долу в тази рамка. Същото е в училище, нали? Аз се преподавам на урока, той че не го е научил, че е изостанал, това не ме интересува. Аз съм направил каквото се иска от мен и край. Работоспособност или успешност в работата. Това е чувството за намалена ефективност в работата. Този трети компонент е свързан с наличието на ресурси, на възможности и подкрепа, докато емоционалното изтощение е свързано повече с натоварването. Прекалено много работа, прекалено много изисквания. Затова в различните изследвания установяват едни изследователи, че тези три компонента са тясно свързани, корелират, а при други не, независимо, защото те са свързани с различни фактори. Кои са те, ще видим след малко. Само да спомена, че за възникването на бърнаут се обуславят много фактори, които са както индивидуално личностни, свързани с характеристики на личността, така с организацията, така и с институционалното равнище, т.е. организацията в по-голям мащаб, дали е здравеопазване, дали е образование и така нататък, цял сектор, обществото, нравите, нормите, които са приети в дадено общество, което е част от на по-глобално равнище на развитието или световните практики и световните достижения. Никога не е само един фактор. Обикновено забравяме тази по-обща рамка. Причини за бърнаут. Казахме, че има социално-економически, това е отчуждението и че хората все повече се идентифицират с тяхната работа. Затова всеки успех и неуспех на работното място, те ни срещат на удрят направо в сърцето. Ставаме все повече, немското понятие е общество на острите лапти. Въпросът е да успех на всяка цена. Тогава вече моралните норми и пътищата, как стигаме до този успех, са доста размити. Важен е крайният резултат. Нали, успех на всяка цена. Конкуренцията в днешно време, безработицата, те също го принасят. Казахме, фазите са ентусиазъм първоначален, мотивация,
през фрустрация и стагнация до апатия и крайния стадий на изгарянето на депресията. Тук само така образно казано няколко картинки, как стигаме до там. Също и мултитаскинг, нали? Многото задачи едновременно. Тичам се по много работи. Надпреварвам се с часовника, гоня времето, никога не ми стига. И не доспивам. Накрая персонализирам компютъра, говоря се с него като човек и съответно и той може да отнесе шамар, удар и така нататък. Значимост и особеностите на бърнаут синдрома. Вероятността от възникване на бърнаут се определя, казахме, от хроничното несъответствие, дисбаланс в 6 области на работната среда. Те са водещи, които внасят различни перспективи в взаимодействието на хората с ситуацията на работа. Редица отрицателни последствия на бърнаута са за индивида, за организацията, в която той работи. Тоест, бърнаут е значен медиатор на причинната връзка. И по този начин се отразява върху постижението, производителността, здравето, инциденти, злополуки на работното място. Резултатите от досегашните ни изследвания, които са вече 26 години в България, показват, че особено внимание заслужава продължителността на действащата връзка на хората с работата им. Че действително се обвързан, когато говорим за измерението неуспех, понижена работоспособност на работното място, тук трябва да споменем, че става въпрос за един вътрешен критерий. Какво значи успех? Той е много различен при различните хора, затова едните, независимо от единия, другия учител или лекар, единия стига до бърнаут, другия не. Въпроса за успех. Кое оценявам аз като неуспех? И тук хората са много различни. Следва да споменем, че от 2016 година, например, в страна от Европейския съюз, бърнаут вече е признат със закон за професионално заболяване. Това е Белгия. И други страни са на път. Кои са тези организационни характеристики или условия в средата, на работната среда, които предшестват или са предпоставка за развитието на бърнаут? Те са 6 ключови области. Трудовото натоварване, контрол, възможностите за контрол върху работата, върху резултата от моята работа, възнаграждението, включая потупване по рамото и признаването, нещо, което ни коства много пари и учудващо как в нашите организации не се прави масово, поради каква причина на мен ми е ясно, чувството на общност, сплотеност, подкрепа, социалната подкрепа на работното място, че може да разчиташ на колеги, както и ти ще му кажеш помощ, когато е необходимо, и разбиране, чувството за справедливост. На това се оказва хората в България, във връзка с изследванията за щастието, защо сме най-нещастни българите, защото те реагират не толкова на материалното ниво, което е обективно, а на чувството на справедливост, че с тях не са се отнесли справедливо, оценка на постижения, възнаграждения и така нататък, че са смачкани в живота, което е тясно свързано с мобинг, т.е. тормоза на работното място, ще кажем след малко 2-3 думи за него. И шестата област е ценностите. Ценности, когато от мен се изисква едно от професията, а вътрешно моите норми и е в разрез с моите вътрешни норми, и разбирания и морал за поведение. Така, когато продължава доста дълго време несъответствие в тези 6 области, не е необходимо да са всичките едновременно, достатъчно е даже и една, тогава имаме почвата и започва развитието на бърнаут. Накратко, петия фактор казахме, несправедливост и моралното неправдаване на работното място. Много мощен фактор. Причинна връзка, причина, стресор, който води до възникването на бърнаут. Във връзка с това и ето малко съм рекламирала една книга, която написах тази година. И да си кажем още нещо за насилието. Тормоза на работното място. Значи насилието, физическото насилие е малък процент. Повечето е морално неправдаване, потиснат тормоз, спиране на професионалното израстване, развитие, именно липсата на признание. Данните, които съм ви привела ясно със стълбчетата, са от едно голямо немско изследване, при нас трудно се прави такова нещо, което показва какви са характеристиките или факторите на работната среда на индивиди, при които е установен именно, че са
имат развитие явни симптоми на жертви на морално неоправдаване и тормоз на работното място. Както виждате, така едни от най-честото, или две трети от случаите, това е атмосферата и климатът на работа бяха лоши. Липсваща готовност за разговор от страна на ръководителя, притискащи крайни срокове и трескаво бързане, липса на прозрачност при вземане на важни решения, неясна организация на работата и оторизъм. Кой за какво отговаря? Много често се търси отговорност от някой, който изобщо не е авторизиран за тази дейност, но се отнася за това, че нещо не е свършено както трябва. Началниците по-скоро се боят и крият от конфликти за изясняване. Нали? Много е лесно, когато има нещо, то някакъв личен конфликт или неразбирателство. Кои са причините за конфликти в една организация? Обикновено е недостигът на средства. Недостигът на средства. Рано или късно този конфликт избива, излиза на повърхността и жертва става някой, от който по нещо, като личностна характеристика индивид, се отличава от другите. Но това нещо не е свързано нито с производителност, нито с дисциплина на работа и така нататък. Но за уязвимите групи и за мобинг ще се говори повече на друго място. Любима тема, но няма време. Само да ви покажа, че както бърнаут, така и мобинг не възниква изведнъж. Отначало имаме неразбирателство, спорове, това е пирамидата на мобинга. Образуване на, докато се стигне до образуване на коалиции, клики, това е подводната част на айсберга. Ние, което виждаме при изследвания, специални изследвания, когато се правят, се установява вече върхът, това е заплаха и нанасене на вреди. Ако има време, ще ви кажа България, кое е най-така преобладава. Няма. Така, освен това, бърнаут влияе върху ангажираността, мотивацията за работа. Както виждате, едно 10-15% са само така наречените тип А сътрудници, водещите, мотивираните, на които дължим и успеха иновациите в една фирма. Преобладава другата маса. Типа може да е застрашен от бърнаут, но никога средната е долната част. Бърнаут, връзка между качество, например, на болничните грижи и организационната култура. Пак казахме, чрез стреса. Влияе не само върху конкретния индивид, работещия, професионалиста, но и тези, за които той са грижи или които обслужва. Това е, ще се го гледате повече в презентациите по-късно. Какво можем да направим, за да се справим с бърнаут? Това е една многостранна дейност. Както видяхме, има много планови аспекти, затова ефективни мерки. Мерките са ефективни, когато се предприемат в няколко направления. Има такива възможности. Едното главно направление, бих казала, е научно-изследователска дейност. Развитие както на теорията, така и организация и провеждане на изследвания във всички възрасти, всички възрастови групи. При което е необходимо да съсредоточим усилията си върху профил, намиране, разкриване на профила на специфичните фактори на организационната култура, казахме преди всичко организацията, тези причини са водещи, които увеличават възникването на бърнаут и така влошават качеството на работа. Повишаване на осъзнаването на проблема чрез активна комуникация на резултатите, както в академични среди, така и за работодатели, вземащи политически решения в сферите на здравеопазването и труда, синдикати, психолози, специалисти по управление, по здраве и безопасност при работа и така нататък. Като трето направление, чрез многобройни, както стримата за активна комуникация, чрез многобройни научни, както публикации, също и в пресата, в ежедневието, доклади на различни форуми, като този, например, и по-специфичен научен форум, и интервюта за мас-медии, както и различни изяви в мас-медии, писани и говорени по-често на всякакви нива. И разработване и интегриране на адекватни и ефективни мерки по превенция, и идентификация на бърнаут в цялостната фирмена политика. Примери за това са моделът на МОД на Международната организация на труда Салве или моделът на СЕЗО, който обхваща и четирите сфери, както казах, комплексно физическата работна среда и личностните
укрепване и на личността, нейните умения и устойчивост, включване в общността и, разбира се, психосоциалната работна среда. Сега, по българското законодателство, да, казваме, че работодателят е този, който отговаря за всичко, което се случва на работното място. И стреса, но до там. Ние имаме едно доста така мъгляво определение, много общо, на задълженията и изискванията към работодателя, по-специално към стреса на работното място, което има своето отражение в резултатите и в мерките, които не се предприемат. Но първата стъпка е говоренето. Така, накратко напомням, преборването с бърнаута, това е всъщност част или процес, е промоция на здравето. Затова сте чували достатъчно на други места, това е един състраен, социален и политически процес. Резултатите от този процес са винаги промени както в личността, личностови характеристики, умения, нагласи, знания, мотивация, социалните норми и организационни практики и обществени политики. Само на още един аспект искам да ви обърна внимание, тук нищо не се засегна за различните възрасти, здраве и безопасност. За да имаме, това се отнася също и за бърнаута, да не го достигнем. Какво става с времето? Изискванията не винаги на работата съответстват на намалената работоспособност и намаляването на ресурсите на работещите с възрастта. Именно това е дадено на тази крива. Някъде на възраст така около 60 години вече изискванията на работата могат да станат и по-големи, по-високи, отколкото е привичният до тогава капацитет. Когато резервният капацитет на личността обикновено трябва да надвижава изискванията, за да имаме добро справяне и човек да се чувства добре. Но когато резервният капацитет намалява до нивото на изискваното от човека или даже по-ниско от изискванията, тогава какво имаме? Болест, неудовлетвореност, демотивация, психично изтощение и всичките негативни проявления на стреса с техните здравни последствия. Затова една задача пред нас, работодатели и всички, които отговарят за здраве и безопасност при работа, но също и на ниво политика, е съхраняване на достатъчно резервен капацитет в процеса на цялата трудова дейност. Тоест, дефиниране на други задачи и изисквания към по-възрастните, те имат своите плюсове, както и своите минуси, спрямо по-младото на влизащо поколение в работа. Но това, че ние не го отчитаме, не вземаме под внимание, така ги предричаме на една по-ранна смърт и отпадане от трудовия пазар. Просто нещо не. Така. Кампанията. Цели на кампания за превенция. По принцип, са такива целите. Например, здравословна организационна среда и отношения. Същото бихме могли да направим по отношение запазване на когнитивните способности с напредване на възрастта. Това е така нареченият модел икономика на вниманието. Привличане на вниманието към проблема, осъзнаване информация, промяна на нагласите и с последната стъпка промяна на условията и на поведение и вече самото поведение. Самите изисквания към тези работещи, например, както говорих. И много е важно, доколкото отговорни за възникването на бърнаут е дисбаланса в тези 6 организационни характеристики, стремежа какъв е да възстановим баланса. Между трудовото натоварване, да, то няма да става по-малко, но и ресурсите. Затова това е една от причините, например, защо менеджерите отначало считани като по-язвими за стрес и сърдечно-съдови заболявания, не съвсем така се оказва, защото те просто имат доста повече ресурси, отколкото там низовите работници, общите работники и така нататък. Възстановяване на баланса по различни начини, на работа и другото, но пак трябва да ги научим хората, нали, да отворим погледа на там. Било фитнеса, както преди малко беше единия доклад, било някои други, които още сутринта чухме. Така и те любимите неща, с които обичам винаги да завършвам, е, че да се подготвим за промени, копай кладеница, не когато жадееш, тогава вече е твърди късно. Когато всичките са развили бърнаут, крайното състояние или тежка стресова симптоматика. Тогава вече е късно, както днес климатичните промени, нали? Виждаме ли какви са, но малко сме закъснели за действия. И другото е, което мен винаги
ме е водило така като лозунг в моята работа, независимо, че много лесно да кажа, да, но в Германия така и така, това имат тези закони, да, така е. Само, че въжи принципа, действи, където си, а пък ние сме тук, прави каквото можеш и с каквото имаш. И бих добавила, докато издържаш. Така, благодаря ви за вниманието. Това беше от мен. Благодарим на Бистра за изключително полезната и интересна презентация.